Червените подушки потърсваме снега, потърпване до Коледа с пълната жена. Червените подушки потърсваме снега, потърпване до Коледа с пълната жена. Подаръци ще има за всички от сърце, за Коледа да люшнем ни хорце. Подаръци ще има за всички от сърце, за Коледа да люшнем ни хорце. В коша жацанете, какво ли няма там, паляча си пече, там е мухи барабан. В коша жацанете, какво ли няма там, паляча си пече, там е мухи барабан. Подаръци ще има за всички от сърце, за Коледа да люшнем ни хорце. Подаръци ще има за всички от сърце, за Коледа да люшнем ни хорце. Кой ще дойде в планината? Чакай, вече закъснях, нито дума не разбрах. От далечните върхари гости в чурни зади с червен кулюк с кълпак, той на всички ни е драг. Знаел, както се полага всеки трябва. Kako bе? Ено, кой е готвото пашана? Аз няма да позная, дядо Коледа ще дойде. Знае. Като стигнеш в шейната, къде ни е обрата? Знам магичка заскържена На полянка. За видяне. на полянка За видение. за неделя. Там играе. Там играя аз и да заведа за час. Тръгвайте. Айде, ти слушай. Ще хубава е от всичката и сложа аз звездичка. На върха е да засвети да блести като ракета. После трябва на хартки, схоши шапки ще уния. Те се издръпна сред гората, те ще накича милка. Заедно. Знаел, както се полага, всеки трябва да помага от рупата на велка, пъргавата рутавелка. 100 шишанки задарете, хайде бързайте, вървете. Аз пък заедно колчана ще преброя добре с Балкана. Тая е новина. Тая новина в леса аз ще разнеса. Или само. Ти ли само да внимаваш при оката, то го ставаш. Вие излизате само ли само стар? Вие излизате там, отивайте си на същото място. Само стар. Тук е пръвничето от хора. Те да видите. А каква полянка бяла, с въже покрита цялост. Насред нея, вижте, тънка, стройна хубавица. Палци, ръцете я, как оставе. Чевчица без елхата, как ще стане весел баш? Дядо Коледа ще дойде. Скуп подарък си за нас. Но гората е студена, всичко смята и заледено. Нека в детската градина дружно празника да мине. Не е разно. И рамеца. И очаква тройсица. И очаква тройница. Трисо има и покана за животните, ски, служи, лепени, бурда да намашеш. Иде новата година, тук в детската градина. Каним горския съвет. Каним горския съвет. Кажете му 10. Ще пристигне. Ще пристигне с Дядо шейна. Коледа. Ще пристигне дядо Коледа с куп подаръци за нас. Нещо. Да, за празник. Да, за празника любим при децата да вървим. Пате, нищо, че Нищо, че е люта зима, но там веселия ще има. Когато върви си към децата и казват,
Тук по вашата. По вашата покана един гост от Балкан. Като е. Като мой момченце, искам захарно пирнете, истинските ме обичам, тук всички се завиждат. Аз съм Зора Скок, идвам през Негария Боб. Да играем с вас дечица, край зелената емкрица. Нося весело с мен, сурватница Адриан. Дядо Коледа ще чака, здраво ще го отвакат. Дядо Коледа го чакат всички деца. Ето сега ще каже това дете. Какво ще донесе дядо Коледа за нас? Айде, чу. Печета стена, той свида шишина. Оси съм кош. Пълен душ с подаръци за нас. Браво! Той живее много надалече, деца, нали знаете? Ма я кажете и на другите деца. Къде живее дядо Коледа? Там. Там горе в планината, на полянка непозната, има къща непозната, цялата открещине. Големия елхи отпред, има къща построена, цялата открещине. Един вятър веса, гори духът с негове, къщата живее сам, дядо Коледа от векове. На него нутки ми, бодне динки кои, вълката ни да мен, да е будка и пемен. Аз съм бялата слушалка, в къща на една полянка, аз живея с тези момчета, седем пъркави чучета. Казвай. Трудихме се, Берджан. Ние сме. Трудихме се. Трудихме се цяла зима. Книжки. Книжки, кукли, мечета. За момичета. Браво! Каши, раз, много вече, дядо Коледа, стига вече. Пристига ли този дядо Коледа, ма той на всичкото отгоре е много стар и не чува и не знае, че ние вече го чакаме. Хайде да го повикаме, деца. Всички! А знаете ли, че косата ми е от бял сняг, а брадата ми е от лед? Дето хапна, почервенее. Я да видим. Дядо Коледа, ти сигурно много се изморил Много да съм се лечиш. изморил. Обиколил си много детски градини. Заповядай, посети си. Аз дълго време пътувах да мога да намеря България и то град Стаганово, да мога да дойда тук в вашата целодневна детска градина. 9 май мисля, че се казваше. Така ли? Сега ще ви раздам подаръци на всички деца, които са слушали през новата година. Вие слушали ли сте? Дядо Коледа, най-напред имаме програма, голямата група, които следващата година ще бъдат в първи клас, са подготвили програма. И малки деца малки деца също. Айде, чуй. Хайде да видиш програма.